Здравейте, бъдещи мами! Искам да ви разкажа за това, което се случи в последните дни. Малко преди контролния ми преглед на 21 март настинах. Отидох при лекаря ми, за да видим какво е положението, тъй като знаете, че когато една жена е бременна, организма и работи за двама и затова имунната система е по-слаба. А и в момента се сменят сезоните зима-пролет и върлува грип, настинки и други. При мен беше само лека настинка, слава богу. Нищо притеснително. Лекарят ми предписа основно детски медикаменти, т.е. по-слаби лекарства. Имаше малко антибиотик на прахче, сироп за гърлото ми и, разбира се, мехлем, с който да си мажах носа, тъй като лигавицата изсъхва и чувството е много неприятно. Това, което искам да кажа е, че след излекуването оставя един секрет, който е в продължение на 2-3 седмици, поне лекаря ми така ме предупреди. Аз, честно казано, не му повярвах особено в началото, като ми го каза, но сега го разбирам, защото дори в момента, когато говоря, го усещам как ми седи на носа и ми пречи да дишам както трябва. Но слава богу, това вече значително отминава. Искам да ви кажа, че трябва да слушаме лекарите си и да не взимаме толкова несериозна информацията, която се намира в интернет, тъй като всяка бременност е индивидуална, включително и моята. Може би затова за всяко нещо се стряскам малко повече, тъй като се вода рискова бременност. Обременена съм и от двете страни на семейството ми с диабет. Дори в момента се водя граничен диабет. Както имаме семейството и хипертония. Слава богу, за момента аз съм само с ниско кръвно, което е по-добрия вариант. Трябва да слушаме повече лекарите си, да им се доверяваме от това, което казват, защото ми прави лошо впечатление, че повечето майки по форуми си правят каквото си искат, т.е. приемат лекарства и подценяват мнението на специалистите. Ако толкова се съмнявате в собствения си лекар, е хубаво да потърсите няколко мнения. Аз нямам такива проблеми. Доверявам се напълно на личния ми лекар. Той ми следи състоянието. И благодарение на него се чувствам много добре и всичко минава много по-бързо, отколкото може би ако тръгна на своя глава да правя нещо. Това е за момента. Това исках да споделя. Просто бъдете малко по-разумни и слушайте лекарите си. До скоро от мен. Чао!